Здравейте, кинофенове! Пак е онова време от годината, в което латето става тиквено, в парка листата са повече по земята, отколкото по дърветата. И най-важното, желанието да си пуснеш някой хорър филм става по-голямо от страха, нещо да не ти докопа крака, подаваш се от леглото. С други думи е Хелуин. Затова и днес сме ви приготвили една страшна класация и силно я препоръчваме на хората, които постоянно ни питат: я кажете някой готин хорър. Ай, Мишо, я кажи някой филм. Гледай на Кинофен класацията. Днес, кинофенове, ще се фокусираме по-специално върху новите хорър заглавия след 2000-та година, като сме се постарали да включим различни стилове хорър, но е напълно възможно да пропуснем вашият любим филм на ужасите, за което се извиняваме, но не е повод за паника. Ако ви кефи как сме си сетнали студиото, тези фигурки, филми и какво ли още не, моля ви, чакнете нещо от Озон, харесайте си и си попълнете вашата хорър класация. Линк долу в описанието, за да попълните колекцията. Кино фенове, пропуснахме да ви кажем в началото, че в тази класация няма да има 10 филма, а цели 12. Просто не можахме да се спрем само на 10. Беше истинска борба, затова ви представяме филмът, който открива класацията на 12-то място, а именно френското бижу на хорър филмите Роу. През 2016 година изгряващата звезда на френското кино Джулия Дюкорно дебютира с първия си пълнометражен филм Роу и моментално той се превръща в класика. Лентата разказва за веган студентка по ветеринарна медицина, която бавно и постепенно започва да развива апетит не за спанача на кюфтенци и киноа, а за човешка плът. Стилен, провокативен, крипарски, абсолютна класика. Веднага филма влиза в нашата класация за най-добри филми за 21 век. Хорър филми. Следващата позиция е отредена за един наш много любим режисьор с определено разпознаваем почерк. Едгар Райт и неговия Shaun of the Dead. Тази британска хорър комедия излиза през 2004 година, точно във вълната на зомби филмите и определено можем да кажем, че пробръща жанра с главата надолу или с червата навън. Саймън Пек и Ник Фрост влизат в ролите на двама неудачници, които трябва да се справят с разразяващ се зомби апокалипсис по един много интересен и типичен за тях начин, а именно мързеливо и с английска пародия. Въпреки че Shaun of the Dead предимно е комедия, въпреки това успява да ни донесе няколко много качествени хорър сцени и чисто визуално да предизвика истински чистокръвен уплах. На 10-та позиция се нарежда един филм, който излиза през вече далечната 2012 година, но кинофенове се обзалагам, че може да ви оплаши и днес. Синистър. Режисьорът Скот Дериксън е истински любител на хорър жанра и ни го показва тук със своя първи по-голям и мащабен проект. Итан Хоук влиза в ролята на писател, който е последите на мистериозно убийство, обаче то се оказа много по-ужасяващо, отколкото той някога е предполагал. Синистър блести с качествена актьорска игра, страшни моменти наистина и много напрегнати сцени, които реално те държат на ръба до самия край. Така че ако не сте го гледали, чекнете го. Под номер 9 се нарежда една от най-приятните хорър изненади за 2008 година – Клавърфилд. Много преди Мат Ривз да ни даде един мега крипарски емо Батман, той ни показа, че може да постига висоти и в хорър жанра. Това е един плашещо реалистичен филм с страхотен сценарий, който е може би най-добрият представител на found footage под жанра. Отличава се с страхотни визуални ефекти и много добра атмосфера, така че задължително трябваше да бъде в нашата класация. Продължаваме с един приквел, който предоставя страхотната възможност на аудиторията от 21 век да се запознае с хорър вселената на Ридли Скот и неговите пришелци – Prometheus. Дори да не е перфектен, е страхотен представител на хорър космическия жанр и въпреки че е малко по-философски от останалите филми на вселената, той си остава малко недооценен, защото за нас е страхотен. Прометей е подплатен също така с добри актьорски изпълнения и няма как силен женски протагонист, за когото да ни се иска да симпатизираме. Честита да има на Ридли Скот и компания, 8-та позиция в нашата класация. Кинофенове, на 7-та позиция в нашата класация се нарежда първата част на един от най-духодоносните франчайзи за всички времена – Убийствен пъзел. Студентската идея на Джеймс Ван се превръща в такава за 1 милиард долара с невероятен бокс офис успех, просто пръска филма като излиза и донася приходи от над 100 милиона долара с бюджет от малко над 1 милион долара. Това, разбира се, са приходите само за първата част. След нея следват 8 и сме сигурни, че паричките валят и до днес за създателите.
провокиращ с така наречения torture horror, убийствен пъзъл успява да промени тотално лицето на филмите на ужаси и да отвори врати за други подобни филми като Hostel, Escape Room, Cube и други. Също така Sony дава един от най-емблематичните хорър злодеи, именно Jigsaw, който колкото и да е минван, си остава крипарски и до днес. Няма как да е класация за нещо свързано с ужаси и в нея под някаква форма да не присъства Стивен Кинг. Затова под номер 6 нашата класация за най-добри филми на ужасите на 21 век се нарежда It Chapter 1. Играйки си перфектно с детските страхове, представяйки ги на възрастната аудитория през детските очи, филмът ни оплаши не веднъж. И ако преди малко говорихме за знаменити злодеи, то какво да кажем за изпълнението на Бил Скарсгард, който влиза в ролята на Пеннивайз, клоунът. Просто, каквото и да кажем, ще бъде малко наистина мега плашещо изпълнение. Много добро, направо ме побиват тръпки до днес. Трябва и да отбележим страхотното режисорско изпълнение на Анди Мушети, който се справя с младият каст по един невероятен начин и ни представя това нещо с красиви, страшни кадри. Следващия филм в нашата класация за най-страшни филми за 21 век е... Това е заглавие, което ни показва, че в Холивуд все още може да има оригинални идеи, които видиш ли да са направени качествено. Режисьорският дебют на обичаният от всички Джон Кразински е меко казано сполучлив. Просто представя уникална атмосфера и ни представя страхотни картини. А Quiet Place много добре също така те вкара в сюжета на филма, някак си и ти неусетно започваш да дишаш по-тихо, само и само за да не предизвикаш някакъв малък шум, с който да дойдат тези страховити чудовища. Като цяло Quiet Place има и продължение кинофенове, Part 2. Много е добър филм и се надяваме да завърши пътя си с една трилогия. Джеймс Ван отново намира място в нашата класация, но този път не с мъчение серени убийци, а с зли духове. Говорим за Insidious. Този човек просто е създаден да прави франчайзи. Ей, не като Soul с 9, но и тук има 3 продължения след оригинала от 2010. Изключително предизвикателен визуално и с много подходящо и много добре направен джъмп скери, Insidious моментално се превръща в класика, която говорим за филмите за духове. Първи на почетната стълбичка гордо стъпва Ари Астър с неговия Hereditary. Определен от мнозина като екзорсистът на нашето време, Hereditary има изключително отличаващ стил и просто няма как да го сбъркаш. Притеснителните кадри са допълнени от страхотната актьорска игра на Алекс Улф и Тони Колет, които просто те карат да си безмълвен през цялото време. Определено обаче Hereditary е по-бавен като темпо, така че на тези от вас, които тези филми по-бавните не са толкова любими, може да го пропуснете, но за тези от вас, които се пишат фенове на хорора, пропускането е непростимо. Среброто в нашата класация за най-добри филми на ужасите на 21 век отива при един човек, който е започнал своята кариера от Comedy Central. Странно, нали? Не, ако познавате Джордан Пил или пък ако сте гледали Get Out. Най-добрият филм, поне според нас, за 2017 година прави така, че Джордан Пил прави последващи два филма, които са с абсолютно приличащ се стил, но пък с отличаващ се идея. Филмът блести с режисура, музика, актьорска игра, но най-вече с история. Не случайно Get Out носи на Пил и Оскар за най-добър оригинален сценарий. Въпреки политическата си насоченост, филма събира в себе си хорор и хумор и като прибавим в този микс, уникален твист. Ето защо този филм е толкова напред в нашата класация. Кинофенове, дойде дълго очакваният момент. На първо място в нашата класация за най-добри хорор филми за 21 век е отново Джеймс Ван. Разбира се, с Conjuring. Ех, още колко да говорим за Ван и неговата дарба да прави успешни франчайзи от всичко, до което се докосне. Заклинанието се отличава с много спин-офи, които са произлезли от него, като Анабел, The Nun и проклятието на Ла Йорона. Нещото, което определено различава The Conjuring от всички останали, е невероятната актьорска игра на Патрик Уилсън и Вера Фармига, които влизат по страхотен начин в ролите на Ед и Лорейн Уорън. Добавяме малко от крипарското въображение на Лан и получаваме къща за духове, обладана от зли духове и накратко
най-добрият хорър филм за 21 век според нас. Еми това беше от нас Кинофенове с нашата класация за най-добри хорър филми за 21 век. Дано малко да сме ви оплашили и много да сме ви дали някакви идеи какво да гледате скоро сега, да си направите нещо интересно за ядене, за хапване, да се сгушите до любимия човек и да погледате малко истински ужаси. Напишете долу в коментарите вашите предложения и вашата класация. Социалните мрежи, станете член на нашия канал, ще се видим следващия път. Чао!